Какви грешки да избягваме при поставянето на оклузална шина? Това, което наблюдавам в моята практика, че оклузалните шини, a.k.a. шините за бруксизъм, което за мен е тотално нередно да се ползват еднакви термини. За мен шините, които лекуват проблеми с захапката, проблеми с ставата или каквито и да е оклузални проблеми, първо трябва да бъдат предписани от специалисти. Много често колегите допускат една грешка, че виждат изтриване на пациента, свързват го с бруксизъм, взимат едни отпечатъци от горна и долна челюст, изпращат един фиш с отпечатъците до лабораторията, пише шина за бруксизъм и след това в клиниката се връща мека шина, в повечето случаи на горна челюст, която много често се разбира като слагане на една бариера между зъбите, за да не се трият зъбите. Това, което обаче трябва да се знае, че особено когато става въпрос за мека шина, тази мека шина влияе върху проприосетивността на мускулите и на зъбите. Какво имам предвид с това? Т.е. влияе върху активността на мускулите, стискайки една мека шина нощно време, например. И това по един или друг начин активира мускулите и ги кара всъщност повечето пъти да стискат по-силно. Това, което пациенти с недобре изработени или неправилно предписани шини споделят, е, че всъщност след слагането на шината, пукането и щракането се увеличило, стискането повече и всъщност се усещат, че шината няма ефект или дори допринася за увеличаване на проблемите. Така че изработването на шини не е просто да сложим бариера между зъбите, така че те да не се изтриват, ами е много по-важно, защото ние, слагайки една шина между зъбите, реставрираме оклузията или променяме оклузията в един нов вертикален размер, в една нова позиция, която ако си представим една мека шина, всъщност ние имаме стотици хиляди различни позиции в тая мека шина, което влияе както на мускулите, така на ставата и в повечето случаи резултата не е добър. Така че, колеги, бъдете много внимателни, когато предписвате шини, дали е за бруксизъм, дали е за лечение на оклузални проблеми, защото тези шини трябва да имате много сериозна документация, за да бъдат изработени, като например ядрено-магнитен резонанс, скенер на ставата, в повечето случаи дори кондилография. И всичките тия изследвания са пряко свързани едно с друго, така че да може да се изработи индивидуална шина, която е свързана с индивидуалния проблем. И имайте предвид, че пациентът има две темпоромандибуларни стави хванати в една кост, което означава, че той може да има сериозен проблем в дясната и не толкова сериозен проблем в лявата. И в тази ситуация пациента го разглеждаме като два отделни пациента, ляв и десен, и лекуваме отделно двете стави с една шина. Така че шините не са толкова лесни, не са просто за да сложим една бариера между зъбите и поради тази причина 99% от шините, които се предписват, водят до влошаване на симптомите поради проста причина, че изисква да бъдат изработени от специалист, изискват доста прецизни изследвания, изискват, да кажем, интегрирана лаборатория в клиниката. Много неща, които едно след друго, ако се натрупват грешки, накрая довеждат до сериозни усложнения за пациентите.